Хайде, давай. Ужасяващият въпрос. Нико! Никола! Виж там. Добре. Нико! Нико! Разбраш. Да! Стига, стига. Да не е нормално. Това не е нормално, толкова смех. Не. Зарязах ти, за да бъдеш човека, когато обичах. А той ми се оказа... Той е женен. Стана женен. Можеш ли да повярваш? Такава забава не е било. Искаха да се ожени с мен. Дори шестократния победител от Уимбълдън. Я млъква и блудница. Ти не ти му добави. Не съм.